Здравейте, здравейте на всички! Благодаря на всички записали се за тази лична консултация от 15 минути, която ще ви подаря. Тук са всички имена, които така са изявили желание. На края на видеото ще изтеглим трите имена и ще разберем кои са печелившите. Преди това ще подредим картите. Като тук сега доста бих искала да си поговорим на тема отново любов ще, като целта е да разберем какво не ни казва нашият партньор, от какво има нужда, или човекът, за когото си мислите, може и да не е вашият партньор. Да си поговорим с неговата душа, както в предходното видео си поговорихме с нашата. Сега бихме искали да си поговорим с душата на този човек. По-скоро. Така че можете да си помислите за някой, независимо дали е вашата половинка, дали може да ви е роднина, може да е брат, сестра също така, може да е шефа, ако искате. Помислете си за някой човек, може да е някой много така близък приятел, с когото може да не сте в много добри отношения, може и да сте в добри отношения, разбира се. Нямате ограничение. Помислете си за човек, защото ще си говорим за неговата душа. Не за неговата, ще си говорим с неговата душа. И да видим какво ще ни каже тази душа. Тази душа в момента се намира някъде на кръстопът. В момента не може, има две решения, които трябва да вземе. Има две опции в живота си и двете са доста добри. И двете не са за изпускане. Въпросът е, че самата душа ни казва, имам да оправям две неща в моя живот. Може би тези, които чакат да се обади, а пък не се обажда или тя, може би за това не се обаждат, защото са се заели с две важни неща, които искат да коригират, да въведат в своя живот. Тази душа в момента е в процес на изцеление на някаква болка, която е минала към момента. Така иска да се изправи на краката си, иска да продължи към по-добро собствено бъдеще. И като цяло в момента така доста заета с себе си тази душа, което е доста хубаво, защото човекът, който вие сте си помислил, по-скоро в момента е центриран към себе си. Така или иначе, той също, или тя, нали, душата има идея, има цел, която иска да следва. И в момента му се отварят възможности и тази цел, тази идея, тя така може наистина да бъде много добре реализирана. И да, ще постигне това, което иска. В момента какво ще може да ви каже тази душа? Тази душа ви казва, аз градя собственото си щастие сега и искам да оценя дългият път, който минах към момента, за да мога да продължа живота си по доста по-качествен начин напред. Тук, ако си мислите за човек, който чакате да се обади, да знаете, че не се обажда, защото е зает със себе си в момента и с това как той да стане или тя да стане да коригира неща в себе си, които не би искал да пренася напред. И съответно може и за това да не се обажда, за да може да направи по-добра версия на себе си. Също така тази душа казва, че иска да се направи някакъв баланс. Тук вече става въпрос за вашите лични отношения, независимо за какъв тип отношения говорим, дали това са така интимни отношения или приятелски. Тук човекът, който вие си мислите, за когото вие си мислите, има нужда от баланс в собствения си живот, но също така тази душа ви казва, че тя иска по някакъв начин да нанесе баланс и вие също да си нанесете баланс вътре във вас. Явно тук, ако е протекал разговор, може да е имало някакво изискване да е поставил към вас
или дори да не го е поставил като изискване, да е поставено преди, назад във времето, да е споделил човекът какво нещо така не може да приеме и би искал или би искала да бъде коригирано. Определено тази душа тук ще очаква, ако тя е направила нужните корекции със себе си, ще очаква вие да направите също нужните корекции със себе си. Тоест, колкото единият е дал, толкова да даде и другият. Тук няма да е съгласна душата да продължи в небалансирани взаимоотношения, независимо за какъв тип отношения става въпрос. Така че ако тук си мислите за човек, който в момента по някакъв начин се е отдръпнал и може и да прави нещо със себе си, пък вие да не знаете, в този период е прекрасен за вас, за да можете вие да застанете и да правите също нещо със себе си, ако искате, разбира се. Така, тази душа ви казва, че в момента си взима уроците от всички грешки, които е допуснал до момента и така ще продължи напред само с това, което е от полза и ще изчисти всичко, което не желая повече да се случва. Душата ви казва, че така или иначе тя ще дойде при вас със сигурност, за да се проведе един разговор. И вече след този разговор ще стане ясно на къде могат да вървят тези взаимоотношения. Там вече по време на този разговор ще стане ясно дали така, както вие, така и тази душа може да направи нужните компромиси и нужните промени, за да може да заедно да продължите напред. Разбира се, ще ви потърси, ще ви покаже новото аз и ще очаква обаче от вас също нещо ново. И ако не получи това нещо ново, няма да може да вземе, няма да може да продължи напред заедно с вас. Тази душа в момента е в доста така позиция. Трудно е, определено не е лесно, не е сигурна как точно би могла да се справи с всичките неща, които са и на главата. Бори се. Много такива приятни емоционални спомени държат като спомен, свързани най-вероятно с вас, след като вие си мислите за тази конкретна душа. В момента, ако човекът, за когото си мислите, е далеч от вас, да знаете, не се опитвайте да правите контакт, защото самият човек по-скоро наистина ще държи нещата на страна и няма да подаде. Точно в този момент не търсете контакт, защото тази душа няма да подаде. Сега, благодарим за разказа на душата. Благодаря, че сподели тази душа с нас, какво точно се случва в живота в момента. Ще използвам оракул мъдрост. Ако разбира се някой иска да си помага сам с този оракул, нека пише. Оставила съм си телефона в описанието на видеото. Пишете ми, ще ви разкажа много подробно за него. Създаден е точно, за да може всеки сам да помага на себе си. Но, разбира се, това изисква отговорност. Това означава, че вие трябва да предприемете собствените си стъпки, собствените си действия и не можете да прехвърляте отговорността на някой друг. Така е направен самият оракул. Ако иска, всеки вместо да си чака часовете и да плаща пари по различни варианти за таро гадания, можете и сами да си помагате. И сега да видим какво ще ви каже оракул мъдрост на вас в тази ситуация с този разговор на душичката. Какво е най-подходящо за вас в този момент? Така, най-подходящото за вас в момента е да внимавате първо, да разгледате тази душа, може би по някакъв начин е така доста във вашето близко обкръжение, или ако не, да знаете, че някой от близкото ви обкръжение може по един или друг начин да ви дава насока, свързана с тази душа, за която вие сте си мислили. И трябва да разгледате внимателно какво точно влияние оказва върху вашия живот човек от много близкото ви обкръжение. Ако това е тази душа, седнете и помислете какво точно ви дразни много в човекът,
за да можете да разберете къде са вашите тъмни страни и сенки. Също така, какво още ви се казва? Казва ви се, че ще научите скоро време тайни или може би тази душа ви е споделила тайни, които в никакъв случай не бива да, независимо в какви отношения сте в момента, тези тайни трябва да си останат и да покажете способността си да ги пазите. Ще ви бъде тествано доверието, така че внимавайте какво ще направите. Също така, докато тази душа си върви нейният процес на трансформация, ако вие направите същото с вас, за да можете да се срещнете в баланс точката, да знаете, че ще откриете доста интересни неща за вас самите и неща, които може би до момента не сте стигали в дълбочина до тях. Също така, какво друго можете да направите, докато тази душа се трансформира? Можете да се погрижите за вашият външен вид, за така да имате малко по-качествено и внимателно отношение към самите себе си. Любов и уважение да се научите да давате на вас, като започнете, разбира се, от много малките неща, като това какво избирам да сложа на масата, с какво избирам да се нахраня, какво избирам да дам на моите клетки вътре в мен, защото всички много добре знаете, че ние сме това, което ядем. Също така да знаете, че нашият външен вид е отражение на цялата ни вътрешна същност и тя говори много и за нашата самооценка и уважението към нас самите. Така че да, това са нещата, с които вие бихте могли да направите, докато въпросната душа си минава през нейната необходима трансформация. Благодарим на картите. Така, сега ще теглим. Само така ще ги тръпна назад. И да видя часът на истината. Така. На 19 февруари, сряда. 3 часа съм дала. Първият час е от 3,5. Теглим човека за 3,5. 19 февруари, 3,5. И аз се вълнувам като вас. Ето го първия. В 3,5 Гинка 6989, защото нямаше изписано име, както бях помолила все пак, е човекът, който печели 15-минутна консултация на 19 февруари, сряда в 3,5. Гинка, очаквам да се свържеш с мен на телефонът, който съм оставила в описанието на видеото, до вторник вечер най-късно. Очаквам те, Гинка. Ако не се свържете с мен, да знаете, ви отпада това, което сте спечелили, защото единствената ми възможност е в сряда. В сряда 15 часа и 45 минути. Вторият човек. Леница 476. И тя не си беше оставила имената, както бях помолила. Но все пак печели за 15 часа и 45 минути. Очаквам да се свържеш до вторник най-късно вечерта. Вторник вечер най-късно очаквам да се свържеш с мен. Телефонът го има в описанието на видеото. Имам и Viber, имам и WhatsApp. Очаквам да ми пишете, за да потвърдите срещата ни. И последният час, който е за 16 часа на 19 февруари, 16 часа, българско време, всичко е българско време, така че се съобразете, ако не сте в България. Диляна Райчева. Диляна, очаквам да ми пишете и вие. Телефонът ми е в описанието на видеото.
До вторник вечер най-късно. Очаквам да се свържат с мен. Повтарям. За 3,5 Гинка 6989, за 3,45 Леница 476 и за 4 часа Диляна Райчева. Телефонът ми е написан в описанието на видеото и имам и Viber и WhatsApp. Очаквам ви, момичета, да ми пишете, за да се възползвате от вашият подарък. 15-минутна консултация с мен.